Добре, дошъл на пресконференцията. За мен е удоволствие да ви представя режисьора и продуцента Костадин Бонев, който е днес с нас, за да представи подробности, свързани с документалния филм за Гео Милев. В пълно случай да ви поканя на прожекцията на 15 януари, 17 часа в залата на регионална библиотека Захари Княжески. Добре сте дошли всички. Разбира се, при всички спазвания на изискванията, противоепидемичните изисквания. Поздравления, че сте сред нас. Благодаря ви. Оповядайте. Здравейте, радвам се, че сте тук. Първо искам да благодаря на организаторите на това събитие. Това е Община Стара Загора. 15 януари е много специален ден, защото тогава е деня, в който е роден Гео Милев. И ние решихме, че това е най-подходящият ден, в който ние можем да покажем нашия нов филм. Това ще бъде неговата абсолютна световна премиера, защото той не е показван никъде. В София ще бъде показан през март. Така че тази, така да се каже, старозагорци ще имат справедливото предимство първи да видят този филм. Истината е, че причината този филм да се осъществи беше нашумелия роман на Христо Карастоянов «Една и съща нощ». Този роман даде една нова гледна точка към събитията от 25-та година и това ни се стори много интересно. Другото нещо, което може би трябва да кажа в началото, това е, че така, има една утвърдена представа, че киното, като се занимава с история, значи историческо. Аз мисля, че киното е безсмислено, ако не се занимава с днешния ден. Зрителите, които ще седнат в залата, те искат да видят нещо, което е тяхна мисъл или тяхна емоция или тяхно съмнение към днешния ден. И тъй като ние наистина установихме, че по някакъв начин разделението в България през 20-те години след Ньойския договор по много неща прилича на разделението, което съществува в последните години в българското общество, затова решихме, че може да направим един филм, в който да потърсим причините и по някакъв начин това да ни даде отговор какво трябва да прави и как трябва да се усеща един човек. Извинявайте. Филма е плод на около 4 годишни проучвания. Затова спомогна, разбира се, и пандемията, но това беше едно доста дълго проучване в къщата музей Гео Милев, от една страна, в Държавния архив в София, в библиотеките, Народната библиотека в София и Народната библиотека в Пловдив, както и доста дълго и методично проучване в комисията по досиетата. И вие ще видите филма. Аз мисля, че от това дълго проучване филма само спечели. Разбира се, че близо година всички библиотеки и архиви бяха затворени и човек не можеше нищо да направи. Но така или иначе, филма е готов.
Опитал съм се да събера за коментар на темата имена, които по някакъв начин имат свое лице в българската култура и са далеч от, така да се каже, от ласките на управлението. Това са Христо Карастоянов, Иван Добчев и Маргарита Младенова от театър Сфумато и професора по западна литература Владимир Съборин. Интересното е, че във филма, тъй като се, има няколко фрагмента от една и съща нощ, които са вкарани в, в тъканта на филма, има и трима актьори. Това са Ованес Торосян и Милена Ерменкова и Станислав Киртиков. Текстовете на Гео ги прави Ованес, а текстовете на Мила ги прави Милена Ерменкова. Мисля, че беше добър ход да взема актьори, които и в живота са семейство, защото тяхната връзка личи в очи, във всичко, докато говорят. И това беше плюс на филма. Другия ход, който много от моите колеги считат за неочакван, това е гласа зад кадър, който обикновено е мъжки, тук да бъде жена. Които са гледали филма за Въпцаров, знаят, че аз там използвах Цветана Манева, а тук използвам Койна Русева, която вие познавате много добре. Моята теза е, че в подобни филми и в подобни разказани истории е от особено значение типично женската емоционалност, която по някакъв начин дава друг рисунък на целия филм. От мен е това. Ако имате някакви въпроси, за мен ще бъде удоволствие да ви отговоря. Вие получихте тези диплянки, където е уточнено кога ще бъде прожекцията. Имате и малки такива бележки, които биха могли да ви помогнат. Когато става дума за фотографии, значи който иска, аз още, щом се прибера в София, мога да му изпратя. Ако някой на пожар трябва, може да ползва това, което го има във фонда на музея Гео Милев. Те са неща, които при всички случаи ги има във филма, но така, кадри от филма мога да ви пратя на имейл още до вечера, щом се прибера. Колеги, ако имате въпроси? Да. Какво открихте в комисията по досиетата? Кое беше най-любопитното там? Вие знаете, че 54-та година в София са изровени 11 масови гроба. И в един от тези гробове, в Илинските казарми, в един изоставен кладенец е открит череп с стъклено око. И това е черепа на Гео Милев. Оттам започва едно разследване и започва един процес 54-та година. Значи това е станало 53-та накрая. Процесът е 54-та година и в този процес са съдени физическите участници. И те разказват неща от първо лице, които според мен са много важни, за да получим цялостна картина за събитията през 25-та година. Значи, разбира се, те са били вече възрастни хора. Има 6 смъртни присъди, които са произнесени на този процес, да. Но практически 15 дни след присъдата те са помилвани.
присъдата им е заменена с доживотен затвор и някои от тях излизат някъде на 10-та година и, както се казва, успяват да си умрат в собствените легла. И какво разказвате те? Ще видите във филма. Като почнем от това, цялостният механизъм, как са извършвани екзекуциите, уточняването, че всъщност в рамките на близо месец са осъществени 11 вечери, в които са извършвани тези убийства. И това, което прозира за всичко това, е усещането, което даже днес го има в доста хора в нашето общество. Някакси липсата на нужда да има правосъдие. Значи, щом е доказано, че някой е престъпник, значи ние можем да му счупим главата и да го убием директно. Значи, това е било, така да се каже, убеждението на доста от хората от Военния съюз, защото те са казали, ами ние много дълго време трябва да ги съдиме толкова хора, но както виждате, в този пожар са загинали и доста хора, които нямат никакво отношение. Уверявам ви, че аз не съм намерил и най-малкия знак Гео Милев да се е занимавал с политика. Той е бил обществено ангажиран, може би най-обществено ангажирания човек в България в ония години, но той няма минимален контакт с когото и да било от хората или от партиите, свързани с атентата 25-та година. Да, той е бил приятел с Георги Шейтанов и Георги Шейтанов му е помагал с пари, неизвестно откъде намерени, за издаването на списание Пламък, но и Георги Шейтанов няма абсолютно никаква пряка връзка с атентата 25-та година. Много конкретно са посочени имената и на хората, които са преки участници в атентата 25-та година. Защото заради този атентат значи си отиват толкова хора, които са били абсолютно невинни. Те са си отишли просто по някакво съмнение. И това, което аз смятам за качество на филма, пък вие ще кажете дали съм прав или не, когато го видите, филма не дава идеологически присъди и не взима страна за една или друга политическа формация, така да се каже. Има ситуации, в които се оказва, че всички сме виновни. Някак си така. Да. Кое е най-трудното при реализацията? Най-трудното беше, разбира се, като изключим ситуацията на принудителен престой, за която ви споменах, най-трудното беше обема на информацията. Защото в целият този обем, обикновено, много често, когато става дума за филм за даден човек, както казваме ние на нашия си кинаджийски жаргон, се прави филм от люлката до гроба. Той е роден или кога си и какво се е случило с него. При нас не е така. Ние сме осветили определени периоди от биографията на Гео Милев. Т.е. спрели сме се по-подробно на определени ситуации. Много внимателно разгледахме и мисля, че и добре разказахме отношенията на Гео с Мила Гео Милева и с баща му.
Разбира се, че много ни помогна извън романа на Христо Карастоянов. Много ни помогна изследването на Георги Янев, баща и син, което е едно от най-задълбочените изследвания за така един творец и неговата връзка с най-близките му хора. Аз даже когато си говорих с хора от така литератори, които се занимават с научна дейност, им казаха: бе, хора, вие защо наистина не вземете и не направите едно паралелно изследване да съпоставите отношенията между Гео и баща му и Вапцаров и баща му. И да направите една монография, която по някакъв начин да види, защото те са показателни. При Вапцаров е много интересно отношенията между Йонко Вапцаров и но и между Милю Касабов и Гео отношенията са много, много любопитни. Вие, като старозагорци, знаете тази изпълнена с тотално отчаяние и мъка реплика на Милю Касабов, който казва: съдбата един човек ни прати във фамилията да го пазим и ние не го опазихме. Всички тези неща, това, че Милю не е давал една година жените да носят траур, това, че помена за Гео се прави една година по-късно, всички тези неща ги има във филма. И вие ще ги видите. Но най-трудното беше да отсеем кое е това, което за зрителя ще бъде ново, и което от друга страна ще даде пълна картина за това какво е Гео Милев. Защото сега това е извън темата, но е много забавно, понеже днес всички се говориме за това младо момче, което е председател на Народното събрание, но още едно такова младо момче не стана министър на културата. И всички казаха: а, но той на 30 години, как може? Хора, само като се представите, Гео Милев е загинал на 30 години. И какъв колосален труд, какво е оставил след себе си за тези 5-6-7 години, които той е творил. Това е невероятно. Ние трябва да си върнем доверието към това, че младите са в състояние да извършват сложни такива неща, даже понякога по-добре от нас. Аз имам два въпроса. Слушам. Единият към госпожа Желева е свързан отново с Гео Милев, но по-скоро с къщата музей. Какво се случва сега с... мисля, че имаше конкурс сега, нали, за уредник. И доколкото си спомням, се подготвяше някаква експозиция, нова, нещо такова имаше, да ни кажете. Ами аз нямам отношение по-скоро. Да, аз казвам към госпожа Желева, да. А към вас въпросът ми е свързан с това как избрахте между изследователите на Гео Милев да се спрете върху тези текстове. Да. Но нека да... Да, имаше конкурс, яви се само един кандидат. Комисията не взе решение, така че към този момент сме в хипотеза отново живот и здраве да обявим конкурс. Що се отнася до експозицията, отдавна, от няколко години разговаряме с главния архитект и с кмета по тази тема и сме категорични, че там трябва намеса, която не просто да освежи експозицията и да даде един съвсем друг вид, друг тласък, особено към младото поколение. Сега Стара Загора предприе няколко важни работни дейности, свързани с кладенец, с части от оградата, понеже бяха опасни и трябваше да се реагира много бързо, но го имаме предвид да се направи проект. Сградата е паметник на културата от национално значение.
и всяко нещо, което се прави с разрешението на паметници на културата и на Министерство на културата, с които сме в постоянен контакт, не само на къщата музей. Тя общото и състояние като оценка, която е направена, че е в добро състояние, но експозицията има нужда от съвременяване категорично. Кой ще се занимава с това? В смисъл, то се избира изпълнител. Да, става въпрос. Няма как. Някакви действия, които да се предприемат. Предстои в бюджета да бъде заложено. Ага. Понеже самата експозиция, като се бъде променена, ще струва пари. И това е важно да бъде в бюджета заложено. Да. Процедура. Да, процедура е в Министерство на култура. Сложно. Разбира се, че много интелектуалци биха могли да каже своето отношение към Гео Милев, но от една страна аз исках това да бъдат хора, които познавам добре. И второто е, че държах да бъдат хора, които по някакъв начин имат усещането за общност и по някакъв начин са се докоснали до творчеството на Гео Милев. Знаете, че Иван Добчев направи спектакъл по романа на Христо Карастоянов Една и съща нощ. А Владимир Соборен, който вие ще видите в събота тук, е един от така най-задълбочените тълкователи на мястото на Гео Милев в световната литература. Понеже той живее в България, но той е син на французойка и кубинец. И пренася творчеството на Гео Милев, търси му мястото в световната литература и неговите анализи са изключително интересни. Част от тях вие ще чуете и във филма. А Ованес го избрах, защото страшно прилича на Гео Милев. Оттам дойде, разбира се, и участието на Милена Ерменкова. И така, за Христо Карастоянов няма какво да ви казвам. По някакъв начин той е така кръстника на този филм. Той е, може би, най-важната фигура. И ще чуете неговите размишления. Част от тях ги има тук в материалите, които съм ви раздал, но това са мънички такива фрагментчета, които просто бихте могли да използвате. Истината е, че исках да интервюирам още един човек, за който сега в момента много се говори. Това е художника Иван Вукадинов, но Иван Вукадинов е на възраст над 90 години. И аз прецених, че риска, без да сме ние виновни, да се разболее човека и да му се случи нещо от това, че ние ще отидем при него в къщата му, е много висок. И аз не можех да поема такова нещо. А Иван Вукадинов би могъл да каже много неща, защото сега, понеже една негова картина след 50 години заминава за Ватикана, Иван Вукадинов, когато са забранили тази картина да напусне България, е спрял да излага и практически е казал: аз в тази държава повече тук ще живее, тук ще рисувам, но няма да излагам. И тази негова позиция сигурно би била съпътна на това, което е правил Гео Милев. Но, разбира се, понякога човек има идеи, но във филма не всичко успява да влезе. Но аз мисля, че тези хора, които сме използвали, те дават много точна картина за настроенията на български интелектуалец днес. Аз само може би да питам в събота кого да очакваме в Стара Загора. Вижи аз, кой ще присъства на премиерата. Значи, тук ще бъде моя сценарист Константин Петров. Mm-hmm. Тук ще бъде оператора на филма.
Алекс Цамунджи, ще дойде професор Саборин и ще дойде Койна Русева, която, така да се каже, ще така... Тя дори не се поколеба. Тя просто, понеже аз си го казах доста рано, казах: Койна, освободи си, моля ти се, 15 януари. И тя отиде в театъра и каза: на тая дата няма да ми слагате нищо. И сега, даже днес се чухме с нея и разчитаме на нея тя да ни покаже Старозагорския ресторант, в който иска да бъде. И Христо Карастояно ще бъде тук, да. Да, и Георги Янев ще бъде, разбира се, да. Но те някак си, понеже са тук почти местни, защото Христо, той нищо, че е ямболия, но вие знаете, че значи толкова беше силна енергията на една и съща нощ, че той след това направи продължение и след продължението направи още едно продължение, което се казва Тък като Ташкент. И там той даже разказа историята за това, как сме искали с него да правим игрален филм. Не знам дали този филм се осъществи някога. Иначе сценарии имаме. Давам си сметка какви пари са необходими, за да може да се възстанови София от 20-те години. Такива мащабни филми, които едно време без проблем се правеха, вече много трудно могат да бъдат направени. Ако някой от вас е гледал, миналата седмица показаха моя филм Далеч от брега, където просто почти се отдавихме финансово, защото там имаше кораб, пък имаше сцена, пък беше доста, доста сложно. Вие казахте, че филма е връзкиран, така да се каже, към днешно време. Търсите връзки между 25-те, между него събития днес. В какво ги откривате тези връзки днес? Най-вече в противопоставянето, от една страна, и второ в властта недолюбва интелектуалците. Както тогава, така и сега. Особено в този цитат на Христо Карастоянов, който ще видите в този материал, който съм ви дал, там е много ясно казано. Значи, защото от друга страна пък Маргарита Младенова обяснява, че интелектуалица не бива да бъде при властта и няма какво да прави там. Тоест интелектуалец е този, който стои страни и не ползва облагите на властта, която в момента управлява. Има Христо Карастоянов е такъв човек, значи който дойде на власт, Христо веднага му става опозиция. Така че, да, така е. Понякога интелектуалците са тази лампичка, която винаги дава сигнал, че нещо не е наред. А общо взето, властниците не обичат много да им се показват недостатъците. Колко време трябва на филма? 80 минути е филма. Благодаря на всички. Няма ли въпроси? Заповядайте в събота. Се радваме да ви видим всички там. Благодаря ви и аз.